харесва това. За единник. Джеф има страхотна идея. Какво ще кажеш за фонтан от Скитълс? Да тръгваме. Перфектно. И започвай. Не. Виж тези цветни бомбони. Толкова ги обичам. Този фонтан е от сладки бомбони, което означава, че ще бъде с цветовете на дъгата и красив. Всичко, което трябва да направя, е да разтопя бомбоните с тези супер мощни горелки. Ха-ха-ха! Всичко е готово! Харесва ли ти? Вау! Баба се нуждае от такова веднага, къде се включва. О, това е добре! О, готвач, не те видях там. Съжалявам. Ах, тази шапка ти стои много добре. Благодаря, бабо, да последно време съм на линия. Мисля, че е време да разтопя шоколада ми, внучката гладува тук. Ох, обзалагам се, че фонтанът с дъвка е много по-готин от шоколада, нали? Определено не е нещо, което малката е опитвала до сега. Но знам, че обича дъвка и виж този пикантния. Ще й хареса ли? Нека опитаме. Какво? Твърде е горещо. Стоп! Чао! Да, не ми хареса вкусът, но разтопи гумата ми за фонтана. Добре, готови сме. Вау! Хора, най-накрая ще пробвам моя шоколадов донат. Толкова е красив. Вау! Вижте този розов цвят. Изчезнало ли е това? Това определено не е шоколад, но е толкова вкусно. Много ми хареса. О, виж балончетата, които мога да направя. Толкова е забавно. Добре, това е класика. Млечен шоколад. О, и това е вкусно. Точно това иска. О, но виж тези цветове. О, нека опитаме. Това е невероятно. Обожавам Скитълс. Искам още и ще изпия тази чешма направо с сламката си. Вау! Това е невероятно вкусно. Вау! Готвачът печели. Йохо! Мерси Боку! Опа! Капачката на колелото ми се нарани. Гадост. Толкова е неудобно. Сега искам пица. Мама мия. О, разбирам. Добре. Може да изпечеш тестото с гофретник. Добави кетчъп. Точно така. После още салам. И сирене. Ще бъде вкусно. И... Каква? Добре. Трябва да сложиш повече броколи в пицата. Така ще бъде не само вкусна, но и здравословна. Каква красота се получава пицата на баба! Ох, забравих за сиренето. Аха, знам как да... Но имам страхотен раф. Винаги го имам предвид. Това наистина е. Мога и да настържа сирене! Перфектно! Докато никой не види моята малка тайна, ето фурната и ще загреем пицата си веднага. И чакай! Добре. За да направя страхотна пица, поръчвам пеперони директно от Италия. Останалото е въпрос на умение. Хая! Точно така. Виждаш ли? О, браво, шефе! Сега гофретата ми изгоря. Запомни го. Не подейства. Виж Точно това. на време, за да го сложа в чинията. О, толкова е горещо. Добре, нека добавим малко сосове отгоре. Горчица и кетчуп. Не ми трябва повече, перфектно. Добре. Ето моята пица. Той жив ли е? Не знам, готвачо. Добре ли си? Ей, мамо. Но ядка. Да, какво? Кошмар. Ще приключиш ли скоро? Това е Наистина съм невероятно. гладен. Заповядай, сладурче.
избори, но... Тази пица изядена ли беше или Магазин? нещо такова? Какво е това? Изобщо не ми се яде. Пицата на баба. Ами, бих се радвала. Опитам. О, не дей ми казва, че има броколи в него. Ах, това е отвратително. Няма да ям това. Пицата на сестра ми мирише наистина добре. Не мисля, че има броколи. О, това е много сирене. Обожавам го. Ти спечели. Наистина ли? Ура! Благодаря! Може ли да ми направиш палачинки? Ох, О, сладка. това е странно. Където предизвикателството трябваше да започне. Нана винаги има брашно на разположение. За да направим вкусното тесто, ни трябва 400 грама брашно, едно яйце и прясно мляко. Сега трябва да го разбъркаме добре, за да няма бучки и да започнем с палачинките. Ще ги направя във форма на мечки. Ето я моята черпак! Виж тези, толкова са сладки. Добави малко шоколад и обърни. Готово е! Не са ли съвършени? Сигурна съм, че внучката ми ще хареса тези лакомства. Малко пита сметана отгоре, за да ги направи... Намордници и плодове. Бабо, Момчета. не можеш да говориш сериозно. Сега можеш да изобразиш всичко от палачинкото Благодаря. тесто. Можеш дори да направиш цял бургер. Трябва да си по-изобретателна, за да спечелиш предизвикателство. Моя бургер обича само ягодов сос. перфекто. Отлично. О, Боже! О, внучки, хайде, нека ти помогна. Оцелявахме. Ето, заповядай. О, благодаря, бабо. Сега ще направя и лицата. Ще направя смешен еднорог от тези палачинки и ще добавя още бомбони и сладолед. И ще нарисувам коса от сметана и цветни пръчици. О, виж това! Виж това, сестро. Леле, това е толкова готино. Това е доста усилие, което сте направили. Искам да започна с еднорог. О, изглежда толкова красиво. Изобщо не ми харесва вкусът му. Добре. Какви сладки мечета. Сигурен съм, че баба ги е направила. Те са наистина страхотни и вкусни и толкова шоколадови. Толкова съм развълнуван. Остана ми да опитам само бургерът на главния готвач. Толкова е вкусно. Решено е. Победителят е баба. Наистина ли? О, благодаря ви, Боже мой. Благодаря ви на всички. Нека да започнем с нещо просто. Приготви ми пържени картофи. Лесно. Ще бъде направено. Просто искам да науча как да готвя. Докато всички белят картофи, аз по-добре ще разтопя маслото. Между другото, никога не е много от него. Маслото почти ври, което означава, че е време да изсипем готовите резени пържени картофи. Той трябва! Хайде, помощ! Благодаря ти. Какво правиш? Заради теб почти ни заляха с врящо олио. Олиото трябва да се налива внимателно. После изпържи картофите равномерно. Адам, няма нищо трудно. Добре. Пържените картофи са готови. Остава само малко сос да се добави. Пържени картофки. Добре. Според мен това е обикновен пържен картоф. А аз ще направя истински френски картофки. Но това не е всичко. Сега ще направя истински деликатес от обикновени картофи. Ще ми трябва бекон, малко сос и риз фюри да фриз марин. Мирише толкова добре. О, не съм загубил всичко все още. Защо да не използваме картофи с мармалад,
Казват, че ако ги потопиш в ягодов сироп, ще стане още по-добре. Ном-ном. Ще започна да опитвам с картофи в средата. Бабо, това е много хубаво. О, уф! Не мога да понасям... Розмарин? Аз съм толкова... Съжалявам, госпожо шеф, но не ми хареса. Но оценявам идеята за мармаладени картофи. Братко, справяш се страхотно. Сега не знам кого да избера. Нека бъде баба. Този път задачата е по-трудна. Трябва да приготвите суши. Ще бъде направено по най-добрата рецепта за сочно суши. Да, нямам представа какво е суши на село. Какво е това? Ще направя суши, за което никога не сте мечтали. Сушито е скучно. Друго нещо е суши, направено от различни бомбони. Вместо крема сирене ще има вкусна бита сметана вътре. И разбира се, желирани бомбони. Перфектно! Не трябва да забравяме за шоколадовия сироп. Интересна идея. Скоро ще имам готово суши. Основното е да повтаряте много внимателно след готвача. Нищо сложно за сега. Нищо сложно. Тогава да видим какво гадно суши имаш. Мога да добавя и сос. Не е нужно да си супер умен за това. Какво е това? Авокадо? Най-важното е да завъртиш всичко перфектно, което ти, бабо, със сигурност няма да успееш да направиш. Да. Перфектното суши е почти готово. Какъв ужас! Не мислех, че твоето суши беше толкова... Грозно. Време е да увием сушито в сьомга. Най-важното е да добавим много риба, нарязана на едри парчета. Тогава не трябва да забравяме за соевия сос. Риба! Яза? Ти! Добре, ще бъде направено. Перфектно. Надявам се, че стана вкусно. Леле! Попривлекателно. Това суши изглежда грубо. Бинго! И не мога да сложа тази Пред внучката ми. Но имам идея. Защо не Краставица. направиш фи за суши? То е и вкусно, и здравословно. И отвратително. Какво е това? Краставицата е идеална съставка за суши. Просто трябва да сложиш повече ориз в него. Не изглежда добре. Изчакай малко. Не съм готов. Да. Изгубената водна красавица. Какво е това? Никога не съм виждал суши с краставица и ориз. Нямат дори риба. Няма да го опитам, но ще опитам сладко суши с удоволствие. Вкусно е, но въобще не засища. Последната консерва и остава. Ето ги, истински суши. Толкова вкусно. Мадам шеф, вие спечелихте. Благодаря, но беше очевидно. Надявам се всеки от вас да може да направи гофрета. Чух, че трябва да започнеш с тестото. Мисля, че няма да имам проблеми с това. Ще добавим малко захар. Разнообрази малко. Перфектно! Време е да добавим брашно. Мисля, че имам нещо в носа си. Нека ми... Вау! Ето вафла. Добре, тази брашно е достатъчно, за да направя вкусна вафла. Просто трябва да разбъркаш всичко добре. Хайде да го направим. Добре, сега готовото ми тесто може да се излее в гофретник. Това ще бъдат най-вкусните гофрети в живота на сестра ми.
Тестото стана много вкусно. И най-важното без черупка от яйца. Надявам се да направи прилична гофрета. Всички добавиха захар. Но аз знам, че захарта е вредна. Така че ще добавя цял зрял пътладжан вместо това. Благодаря. И ще направя тесто от него. Хайде да го направим. Ще бъде абсолютно перфектно. Перфектно. Ансена, сарвис мал яйца. И разбира се малко брашна. Нека го разбъркаме добре. И добавят малко зелени за вкус. Това звучи ужасно, но това тесто е много по-добро от твоето. Извън. Може да го излейте в гофретника. Точно така. И нека го нагласим така, че да не го изгорим. Времето е доста Изглежда, добро. че гофретата е малко Но изгорена. това е добре. Ще скрия не особено приятния му вид с бита сметана, няколко плочета и шоколадов сироп. Благодаря. Просто така е страхотно. И аз ще... Аз лично сипвам кленов сироп върху гофретите си. Парче масло също няма да е излишно. О, толкова е вкусно. И ще украсирате вече здравословни вафли с полезни билки. Това ме Да плаши. опитаме. Ще започна с този. О, уф. Гофретата ти е малко преварена. Няма да ям това. А тази... Срещаме ли се? гофрета има вкусна трева и пътладжа. Мразя го, отвратително! А този тук е доста добър. О, да, точно това исках. Бабо, печелиш този рунд. Ура! Накрая искам да изпия чаша вкусно кафе. Ще бъде направено. Лесно. Току-що ми хрумна страхотна идея. Топлото кафе е скучно. Днес студеното кафе, което е фрапучино, е заразително. Трябва да сложите лед в голям буркан. После трябва да добавите вкусен шоколадов сироп там. И разбира се, не трябва да забравяме самото кафе. Чао. Имам го от Starbucks, между другото. А коктейл от шоколади Twix ще... Тя е двоен определено не съм аз допълнително. Ще го разбъркам малко и ще го използвам вместо Мляка? филм. И мисля да направя още класическо кафе. Знам, че внучката ми го обича. А, да. И това е краят. Трябва да добавите разбита сметана и някои шоколадови бомбони. Бисквити Орео. Толкова вкусни. И един бомбон. Разбира се, човек не трябва... О, добре. Забрави за сламката. Сега е мой ред да направя кафе. С помощта на везна ще измеря правилното количество зърна. Ще ги сменя ръчно до желаното състояние. Гледайте и учете. И едва сега ще излея вряща вода върху кафето. Кафето всъщност съм аз, нали? Хубава реплика. Сега ще налея кафе в чашата. И ще смесвам млякото сам, докато... Благодаря. Също така не трябва да забравяте за външния вид. Вижте каква красота! Ще започна с средния. Бабо, винаги ще разпозная това кафе и е време да призная, че изобщо не ми харесва. Добре.
Първата чаша изглежда по-приятна. Вкусно, но малко горчиво за мен. Не, последният кандидат остава да спечели. Това е наистина яко. Братле, ти печелиш този рунд? Най-накрая! Това ли е новото предизвикателство? Виж всички тези сладкиши тук. За какво са те? Не знаем. 1, 2, 3, 1. Добре, това е първата задача. Ура! Добре, разбирам сега. Да видим какво имаме тук. Да, шоколад е това, което ни трябва. Първо, нека вземем нож и нарежем шоколада на парчета. Точно така. Колкото по-тънки, толкова по-добре. Добре. Сега трябва да го разтопим. Ще изсипем нарязания шоколад в съд и ще го загреем. Трябва да го направим плавно, за да не изгори. Както виждате, процесът е много бърз. Това е! Разбъркайте го и нека вземем формите. Тези силиконовите ще свършат работа. Вземете нашия течен шоколад и го изсипете във формата. Не е нужно да наливате твърде много. Сега разклащаме, за да се разпредели шоколадът равномерно във формите и изливаме излишъка. Вече не ни трябва. Това е, което правим. О, хайде, и аз мога да го направя. Дори по-добре. Ще ми трябва и шоколад. Толкова е вкусно. Но ще използваме още и още и още. Това би трябвало да е достатъчно. Сега просто трябва да го разтопим. Това ще направи много вкусен течен шоколад. О, да. Сега, докато чакаме, можем да поиграем малко. Обичам баскетбол. Оу, какво е това? О, не! Топката ми. Развалена е. Това беше любимият ми нож. Толкова съжалявам, Трейси. Моля те, не бъди тъжна. Ето, имам ножица. Да, точно така, бабо. Мога да изрежа тази топка сега и след това ще взема форма за правене на шоколадова баскетболна топка. Нека го сложа точно тук. А сега изливаме целия шоколад вътре. Сега просто трябва да го размажем равномерно. И изрежете излишното. О, да. Нека изсъхне малко. И е готово. Виж тази половина от баскетболна топка. Сега можем да напълним тази купа с различни бомбони, като M&M's. О, да, има толкова много от тях. Сега покри с втората половина и имаме огромна шоколадова топка. Виж колко е прекрасна. Ти си страхотна, внучка. Скъпа! Добре, мой ред е да вземем пръчка, ябълка и чаша шоколад. Какво мислиш, че ще правим? О, точно така. Ще направим ябълка в шоколад и ще я украсим с поръски. Чудесно! Сега нека го оваляме в маршмелоу и други цветни пръчици. И ето го, здравословно и вкусно. О, не забравяй и мармаладените червеи за декорация. И сме готови. О, мирише толкова прекрасно. Скъпа, трябва да го опиташ. Готвачо, какво правиш? Сега ще ви науча как да декорирате правилно. Но трябва да се подготвим малко. Чудесно! Нека започнем с паста с вкусна шампъстък и да я нарежем. Добавете пастата тук и я разбъркайте много добре. Сега добавяме тази с вкусна кайсия. Направете същото. След това грозде. Боровинки, ягоди и банан. Сега нека напълним нашите шоколадови форми с тези красиви десерти. Сега нека покрием с още шоколад отгоре и да изчакаме да се втвърди. И готово! Имам красиви шоколадови кули с много вкусен пълнеж. Нека ги сложим направо в чинията и... Готови сме! Вау! Има толкова много шоколадови лакомства тук. Виж тези коли.
Ще направя състезание. Кой ще стигне до устата ми пръв? Вау! Какво е това? Ура! Има пълнеж. Нека опитам. Ягода. Вау! Кайсия! Обичам я! Беше сладко. Сега, нека смачкам тази баскетболна топка. Леле, има толкова много бомбони в тази шоколадова баскетболна топка. Вау, мога да го ям цял ден. Обичам M&M's. Виж това! Ябълки, покрити с шоколадна пръчка. Вкусно! И мармелади отгоре. Обожавам го! Но победителят е готвачът. Някой съмняваше ли се в това? Аз съм професионалист. Този път ми направи торта. О, да, най-накрая. Наистина исках да направя торта. О, скъпи, какво правиш? Спри да хвърляш крем навсякъде. Толкова непрофесионално. Въпреки това, вече имам тортата си покрита с крем, така че благодаря за помощта. Сега, сглобяваме тортата с крем в различни цветове и намазваме крем по всички блатове. Не забравяйте да го направите равномерно. Сега банановата. После още една. И това е... Сега трябва да я покрием с зелена мастика. О, да, толкова гладко. След това ще го украсим, разбира се, използвайки тези красиви розови ивици. После ще ми трябва още розова мастика, за да го покрия отгоре. Бабо, това е толкова старомодно. Видя ли какво иска внукът ти? Не това, бабо. Искам торта, не пай. О. Ще го направя многослоен. Виж, втория слой и третия. И ето го. Сега ще сложа малко крем отгоре. Мисля, че това ще е достатъчно. Добре, още крем. И намажете всичко, за да прикриете факта, че всъщност е пай. Сега добавете няколко цветя. Ще изглежда красиво и ето ни една голяма щастлива усмивка. Да. Бабо, и аз направих торта. Виж. О, това е красиво. Ти си умно момиче, внучке. Вау, това е невероятно. Това е истинска торта. Виж. Толкова е високо и огромно. И това е достатъчно. Трейси, отдръпни се. Махни се от тук. Добре. Моята торта не е толкова голяма, колкото неговата. Да видим какво мога да направя. Наистина ми липсва. О, знам. Ще поръчам други слоеве. Да. Сега нека ги сложа един върху друг. Вау. Да, това беше бързо. Чудесно. О, не. О, мисля, че все още мога да го направя. Може би не ми трябва този. Или... Правилно, ще го направя така, сякаш е от анимацията. Помниш ли? Видяхме го в Спящата красавица. Толкова готина идея. О, добре, доста креативно, скъпа. Заповядай. Опитай го. Вау. Това е труден избор. Нека започна с този. О, толкова е ярък и цветен. И вкусен. Толкова много украси отгоре. И е толкова вкусен. Нека видим какво крие тази торта. Уау, това е желе вътре. Обожавам го. А какво ще кажеш за този толкова креативен начин на сервиране? Уау, толкова приятно и отвътре. Вкусно. Обожавам го. Толкова е хубаво. И победителят е... сестра ми. Ура! Най-накрая спечелих. В този рунд бих искал да ми направите понички. Да. Това не е проблем, скъпа. Ясно е. Мисля, че ще започна първа. Ще вземем тестото и ще го оформим с помощта на чаша. Добре, първото парче е готово и ще бъде поставено в тигана с олио. Не забравяй да го обърнеш. О, толкова е горещо.
Сега ни трябва спринцовка. Бабо, страх ме е от тях. Не забравяй, скъпа! Това е само за поничката и за сладкото, което да се сложи вътре в поничката. Добре, точно така. Перфектно! Сега го правим с останалите и покриваме с пудра захар. Нещо липсва, но предполагам, че е добре. Бабо, можеш ли да бъдеш по-внимателна? Това е любимият ми костюм. Добре, първо ще използваме желе от диня. Нека го разбъркаме добре. И ето го. Готово. Нека го сложим в форми за понички и да изчакаме да се втвърди, но тези понички ще изглеждат точно като диня. Готово ли е вече? Да. Виж това! Виждаш ли? О, това тесто ли е? Защо е толкова лепкаво? Трябва да измисля нещо. О, точно така. Просто ще използвам тези понички бисквити. Виж тази огромна поничка бисквита. Вау, готово съм. Готови сме за теб, скъпа. Вау, толкова много различни понички. Виж тези, изглеждат като понички диням и са от желе. Всъщност доста добро. А какво ще кажеш за тези? Толкова са пухкави. И с мармалад вътре. И виж този огромен поничка. С вкус на орео ли е? Толкова е трудно да... Защо е толкова твърдо? Добре, победителят е баба ми. Благодаря ти, скъпи. Толкова съм Чакай, ще му бъде нужно. Твоята първа задача е печене. Чакам. Чудесно, сестра. Добре, скъпа. Добре. Всичко е ясно за готвача. Апетитно крема сирене. Перфектно е за моето ново кулинарно произведение. Лесно ще намажа всички слоеве с крем. И ще Задръж. използвам шпатула, за да му придам много оригинална форма. Ще бъде торта дъга, която ще украся с вкусен скитъл с крем. Чакай за него! Ето моя специален куфар. Имам всичко, което като ми моето трябва. бомбонче. Благодаря. Готово! Това е истинско произведение на изкуството. Когато приготвям торти, се чувствам като художник, който създава нов свят. Тази фантастична дъга и липсват облаци от крем и чифт весели очи. Вуаля! Готвачът е в бизнеса! Невероятно! Знам! И ще направя собствена сърцевидна торта и ще я украся с Kit Kats, защото бебето просто ги обожава. Да го поставим по периметъра. Но това не е достатъчно. Трябват ни още бомбони за моя сладък зъб. Maltesers и Skittles. Бабо, справяш се страхотно. А ето и моят шедьовър. добре. Ще тръгваме. Не се тревожи, още не съм приключила. За да направя шик декор, ми трябва филм и много тайни. Първо ще разтопя шоколад. А сега ще добавя още украс. Звънец. Изглеждат много добре върху моята торта. Готови ли сте всички? Нека ви представя бъдещия победител в кухнята ви. Вау! Мисля, че моето нещо не е убежище. Ами, искам първо да опитам тортата на шефа. Харесва ми. Чудя се дали бабината торта е също толкова вкусна. Нека го пробваме. Вау, просто обичам шоколад. Благодаря, бабо. Страхотно е. О, изглежда има нещо нередно с тази торта. Не ми харесва вкуса ти, а победителят е баба! Добре.
Дами, имаме един. Предизвикателство! Моля, направи ми паста! Вау! Това е готино задание! Ясно е, че го разбрах. Всичко, което трябва да направим, е да сварим спагетите и това е. И гледай някои тикток видеа за сега. Ще сваря и паста, и колбаси за моето любимо бебче. Хей, Много е сладко, бабо. Нека те прегърна и да опитам тази наденица едновременно. Обичам те. време е да се варят наденици във вряща вода. Къде е другият? Това ли е? За да спечелите предизвикателството, трябва да изненадате бебето с неочаквано решение. Обикновените спагети няма да свършат работа тук, затова ще направя свои от яйца, мляко и брашно. И няма да забравя да добавя боя към тестото. Розовото е любимият ми цвят. Сега налейте тестото в специална бутилка. Всичко върви по план. Ще се видим следващия път. Перфектно. Да започваме работа. Благодаря. О, боже! Виж само ювката на готвача! Вау! Да, новата ми ювка е готова и уха е вкусно. Само сладкият сироп липсва. Мечета мармалад. И други сладкиши. Съвършенство! погледни тези наденици. Те са като... О, не! Странно. Пожар! О, не! Къде е нашия пожарогасител? Заспал си. На здраве. Черпи ни, сестро. О, има толкова много пяна. О, не! Всички ми нудли са загорели. Чакай! Ето един трик за живота. Можем да направим бързи нудли в чайник. Ето така. Определено съм гений. Интересно. О, какво е това? Тези нудли въобще не са вкусни. О, каква красота! Водата ми се спира в устата. Нека опитаме. Благодаря, готвачо. Виж тези забавни наденици. Обожавам ги. Толкова са вкусни. Заповядай. Обичаме те. Чао. И това е наистина добро. Това е победителя. Аз съм толкова... Аз съм... червена и синя. Благодаря. Новата ти задача е млечен шейк. Ще го сготвя за 0 време. Ще опитам. О, аз съм майстор в това. Първо, трябва да сложим сладолед и мляко в блендера. Да започваме. Отварям млякото, наливам го вътре и го блендирам. О, извинявай. Забрави ме! Така че всичко е спи. Почакай. Една идея. Да видим какво има в раницата ми. Какво? Няма нищо? Аха. Ето моят специален уред за коктейли. Трябва само да сложа любимите си бомбони и няколко маршмелоута. Ще бъде много вкусно. Единственото, което липсва, е сода. О, извинете. Това беше случайно. Сега всичко е готово. Сестра ми ще бъде възхитена. Бабо, къде отиваш? Трябва да набера малини Моля за те, Мике. коктейла си. Какъв странник! Крис!
Това плоче иска да влезе в устата ми. Здравей! Аз съм главния готвач. Браво, Никол! Здравей, бабо! Дори не за бебето! Това! Добре, как това? Как работи този блендер? Не разбирам нищо. По-добре да използвам моя доказан метод. Какво? О, добре. Искам това! Страхотно! Още едно! Сега налейте! Прясно мляко! Чудесно! Това е за опаковане. Ще донесеш ли малко мляко и да го изпълниш, за да направиш коктейл за печене? Едно! Красота! Какъв ритъм! Цвят, малко боя отгоре. Трябва да изглежда твърде просто. Цяло и две. Нещо, пример. Страх ли те от тъмното? Съжалявам, че викам. Съжалявам, че викам. Да? Извинете! Представям Чао! на вашето внимание рецептата за перфектния коктейл. Мляко с сладолед, орео и всичко се разбива. Сервирайте го в това прекрасно шоколадово яйце, заедно с крем и бомбони. Ето, време е за украса. Вуала! Това е страхотно! Вау! Този коктейл изглежда необикновен. Мисля, че трябва да натисна някъде. Това е наистина страхотно! Всичко за теб! Хубаво, момиче! Не харесвам този коктейл! Има и мента! Не, благодаря! Какво сме почехал? Вау! Тино, това е толкова забавно! О, милост! е безплатно. Това яйце също е много вкусно! Решено е! Шеп е победителят! О, да. Благодаря. Знаеш ли? Обичам да гледам кулинарни предизвикателства. Толкова са смешни. Искам още диня. Няма начин. Не това. Динята ми свърши. Не. О, голяма работа. Мога да си направя собствено кулинарно предизвикателство. Да започваме. Какво? Още дини? Какво да правим с тях? Искам диня. Приготви я за мен. Ти си в моето кулинарно предизвикателство. Вау! Готово е, Бритни. Мисля да започна. Първо, отрежи горната част на динята. Точно така. Да, това е. Стигнахме до месото на динята. Трябва да се разбие с потопяем блендър. Аз съм просто като готвача. Майли, трябва да бъдеш внимателна. Цял съм омазан с диня. Остани в любимата ми празнична блуза. Това са всичките ти блендери. Съжалявам, бабо. Но къде бях? Уоу, определено ми трябва това. Същото като цялото устройство с Skittles. Страхотно е, че всички вкусове са разделени. Искам да използвам всеки един за моя диня. Да видим, ако схващаш идеята ми, ще направя желе диня с Skittles. Бебе Бритни обожава Skittles и диня, така че защо да не ги комбинирам? Сложихме всички видове Skittles в динята. Готово! А сега трябва да направите желатинова смес, така че сокът от динята да се превърне в желе. Аз вече направих желатин и го излях в динята. Трябва да работи! Успокой се! Всичко, от което се нуждая, е в раницата ми. Вау! Точно така. Майли няма да има нищо против, ако взема един ментол ментос, нали? Не мисля, че някога ще забележи. Свежият дъх от ментол ментос трябва да охлади желето в динята. Вау! Изведнъж ми стана студено. Започва да ми става студено. Шаф пак е измислил нещо. И аз си имам идея. Ще направя желе от мед и ще го изсипя в диня. Ще бъде вкусно. Искам да направя желе от кугелкуба. Имам много от него. А сега, това са такис.
Супер, Люци. Чао, Чипс! Имам идея. Ще ги дам на баба. Бабо? Искаш ли да го опиташ? Сега да опитаме! Какво е това? О, не! Защо ми гори езикът? О, устата ми е цялата огън! О, да, бабо, растението ми подейства! Благодаря ти! И се разтопи. Трябва да ме предупредиш за страничните ефекти на бомбоните, Майли! О, бабо, съжалявам, но искаш ли шоколадово блокче? Заповядай! Прощавам ти! Благодаря за шоколада! Сега превърни бутилката с хулабуба в диня и... се оказа страхотно, бабо! Какво измисли? Ще направя диня с шоколад! Рецептата ми е много проста. Така ми я приготвяше баба ми. Ще трябва да нарежеш дините. И сега ще трябва, разбира се, да ги опиташ. Добре, слагаме шоколадовия крем вътре. Но Ще първо... разтопим шоколада. След това, когато шоколадът стане червен, кремът трябва да потече. Сега смесете всичко. И докато шоколадовият крем стана вкусен, напълнете динята с шоколадов крем. О, какво вкусно ястие за Благодаря, че Бритни. гледахте. Питай го. О, толкова много вкусни неща. Откъде да започна? Учител ли? Точно така. Ще започна с това. Какво е това? Шоколадов крем. О, страхотно е. Обичам го. Опитвал съм това преди. Какво друго има? Виж, нека. точно така. Виж, динено желе и има куп. Има много скидъл. Обожавам Това е толкова го. вкусно. Нека опитаме това. Не обичам корите. Трябва да стигна до желето. Толкова е вкусно с любимите ми бомбони. Да видим какво е подготвила сестра ми за мен. Уау! Диня с течен желе от дъвка. Толкова вкусно. Просто невероятно! Мога да направя балон от пълнежа! О, толкова е готино! О, да! Решено е! Майли печели! Наистина ли? Но наистина се постарах! Мога да Рецептата споделя! наистина е вкусна. Сега искам паста! Толкова съм гладен и не мога повече да ям диня. Разбира се, скъпа. Да приготвим всичко. Ще използвам специална паста. Това е канелони. Те са много големи и вкусни. Постави всички канелони в кръгла форма. Сега слагаме по парче сирене във всяка. Остава да намажем отгоре с доматено пюре, за да е още по-вкусно. Точно така. О, вече е толкова красиво. Но ми дойде една идея. Трябва ми още сирене. Искам да настържа сирене отгоре. Бабите също имат своите трикове, знаете ли? Вижте колко умело може да настърже това сирене. Перфектно! По-добре от ренде. Сега определено мога да сложа пастата във фурната. Добре. Баба вече приготвила ли е всичко? Веднага се вижда, че аматьори са в кухнята. А аз, като професионалист, ще приготвя пастата и всичките си неща. Освен това, имам доказана рецепта от италиански приятел. Тестото трябва да се отсвети с боя за храна, за да стане ярко и цветно. Искам да направя моя собствена паста с кариди. Бейби Британи трябва да оцени това. Сега тестото трябва да се разточи на много тънък слой. Нарежете цветното тесто на равни ивици. Точно така. Чудесно! Сега оформяме тестото на паста. Вече съм подготвил и разточил слой обикновено тесто с разположени цветни ивици върху него. Сега ще разточим всичко. Точно така. Любимата ми точилка ще разнесе плънката. Ще имам скариди. Точно така. А сега го нарязваме на равни части. Перфектно. Разбира се. Сега трябва да направим това. Като че ли е... Погледни това. Не е ли красиво? И пастата е готова. Нека я сложим в чинията.
И соса в средата. Свърших. Липсвах ли ти? Пастата ми е готова. О, виж колко приятно стана. Докато я носех от фурната, почти я изядох сам. Майли, скъпа, какво си направила? Трябва да сваря малко паста. И е готов. А сега взимаме инстантните нудли, всички подправки в тях. Вряща вода върху всичко. Единственото, което остава, е да се смеси и сервира Бритни. Готово е! О, боже мой! Колко вкусно изглежда всичко! Откъде да започна? Ох, виж това! Това е като бомбони. Нека ги сложим в соса и да опитаме. Те са вкусни! Но чакай, не! Те имат ужасен вкус! Не ми харесва! Нека опитаме какво има тука! О, китайски спагети! Трябва да са вкусни! Нека ги опитаме! Колко е вкусно! О, но е люто! Ах, люто! Това е прекалено! О, не искам повече пикантна храна! О, изглежда вкусно! Да опитаме! О, боже мой! Изглежда почти като торта! Вау! Мирисът е просто невероятен! И е толкова разтегливо и вкусно! Определено давам победата на баба! Наистина ли? Ура! Победата е моя! Толкова съм щастлива! Вече завърших рисуването! Ще ти покажа сега! Исках шоколад! О, боже мой! Страхотно ястие! Накрая ще се радвам да направя шоколад за малката си сестра. Дори имам подходящите форми. Имам форма с формата на сърце. Толкова сладко! И слагаме M&M's във всяко сърце. А сега слагаме желирана мечка във всяко сърце. О, точно така! Сега наливам изкрящ карамел отгоре. Има фееричен вкус. Сега изсипи нутела във всяка форма. Обичам го. И Бритни го обича. И ще хареса моят шоколад. Ето малко нутела. И тук. И там. Още нутела. Сега всичко се изпраща да замръзне в хладилника. Виж, моя сладък хладилник. До скоро! Скъпа! Колко прекрасно! Добра работа! Винаги съм знаела, че ще направиш всичко за Бритни. За начало изпращаме различни шоколади във фурната, увеличаваме температурата и ги държим малко във фурната, за да се разтопи шоколадът. Този път ще нарежа плодове. Нарежи пресни плодове точно така. Ягоди, боровинки, всичко е толкова вкусно и много здравословно. О, шоколада се е разтопил. Нека да го извадим. Сега използвайте игла за месене, за да смесите целия шоколад заедно. О, вау, колко е красиво! Също е вкусно! Премахваме това. Сега добави ягоди и боровинки към шоколада. О, ще получа не само вкусен, но и здравословен шоколад с плодове за нея. Чудесно! Всичко е готово. Време е да ви покажа. Как изглежда наистина вкусният шоколад? Какво се случи с моя? Това е шоколад в горски тюркоаз, който съм отцветил в хранителни бои, така че да блести красиво. Това е невероятно. Хрумна ми идея и реших да изобразя океана и плажа върху този красив шоколад. Ще направим нещо като пяна от вълните с бял шоколад, поръсен с захар, и ще добавим няколко мидички. Още няколко детайла и почти е готово. Сега взимаме втория шоколадов блок и го покриваме с фъстъчено масло. Внимателно намазваме целия шоколад и сега покриваме с втория шоколадов блок. Ръчно направения шоколад е готов. Чудесно! Почти забравих за моя шоколад. Имам всичко готово. Да преминем към рождения ден. О, това е моята мечта. Много шоколад. Всичко е за мен. Супер! Ще започна с тези шоколади във формата на сърца. Вау! А кали се пръска карамелът? Чудесно! Сега да опитаме този шоколад от баба. О, почти е като течен. Вау! Също и с плодове. Супер вкусно. Нека видим какво има този. Вау! Изглежда като плаж.
И също има фъстъчено масло в него. Обожавам го. Вкусно. Но трябва да избера само един победител. Какво да направя? Кой е той? Добре, да, това шоколадче печели. Той е най-доброто. Аз печели. Благодаря. Аз съм най-добрият. Чувал ли си? Най-добрият. Готов ли си? Предлагам да започнем с нещо просто. Направи ми малко бисквитки. Добре. Лесно е. Нека опитаме. Първо трябва да умесвам тестото, след това да го разтовча с точилката. Но това не е достатъчно. Ще направя сам бисквитките с обикновена чаша. Така ли? Хайде да ги сложим във фурната. Изчакай, докато е готово. Чакай. Хайде! Чашата ми е пълна, но имам специална форма. И все пак, само бисквити са безвкусни. Много е по-готино, ако бисквитите са с шоколад. Затова трябва да счупя този шоколад. Така, вземи го. От какво се страхуваш? Само ми трябва парченце шоколад. Трябва да се излее върху бисквитките. Точно така. Отървете се от излишния шоколад. И после го сложете във фурната. Готово! О, и може би правя сладки с необичайна форма. Лудост! Проба под формата на звезда и коледно дърво. Мисля, че Фиби ще бъде подкупена, защото всичките ми сладки изглеждат толкова красиви. Каква кучка? Заспах ли? Почти проспах, докато сладките станат готови. Ако се бях събудил с 1 секунда по-късно, те щяха да изгорят със сигурност. Време е да украся сладките. За начало ще ми трябват малко гевреци. След това ще използвам мини ореота, от които ще направя очи. Но това не е всичко. След това ще се използва шоколадова пръчица. С нея ще изрежа... Комплимент за очите и нарисувай уста. Мислиш, че това е всичко? О, не толкова бързо. Има и M&M's. Ана, искаш ли да опиташ? Разбира се. Вкусна. Какво си направил? Качаш ме. Дадох ти топка и ти изяде всичките бомбони наведнъж. Не те ли е Останаха срам? ми само 3. Мисля, че сме Но няма готови. значение. Извън тях е. Мисля, че се получи много хубаво. Те са истински елени. Междувременно и моите бисквитки са готови. Но за да ги направя още по-вкусни, ще излея нутела върху тях. След това ми трябват маршмелоу. Бомбони маршмелоу. Те са тук, но за да се изпържат, трябва да ги наниза на шиш. Знам един бърз начин. Колко страшен начин. Панера от Бо също е доста подходящ. Сега могат да се изпържат. Ще ми трябват кибрити. Точно така. Хайде да ги изпържим сега. Просто е невъзможно и нереалистично да го направя с малка клечка кибрит. Затова ще ми трябва огромна такава. Определено ще ми помогне. Просто не подпалвай всичко тук. Моля, бъди Не внимателен. се паникьосвай. Всичко е наред. Обаче не излиза. Чакай. Почти съм... Готово е! Чудесно. Хайде. Защо не гаси огъня? Какво би правил без мен? Добре е, че моите ледени кули винаги са с мен. Мисля, че малко прекалих. О, но няма значение. Ще се стоплиш, но спрях огъня. Моите маршмелоу са готови. Ще ги сложа върху бисквити. И тогава ще направя един голям бургер с бисквитка. Ще бъде много вкусно. Изглежда невероятно апетитно. Интересно. Но моите сладки ще бъдат най-яките. Ще ги украся с крем. Ще им нарисувам всичко, което свързват с зимата. Две снежинки. Коледно дърво. Всичко е отцветено. И сега
Трябва да добавя още декор. Каква И разбира красота! се, ще нарисувам моя приятел, Олаф. Просто виж това. Толкова е сладко. Може би е. Време е да опитам. Колко готино е това. Всичко изглежда много вкусно. Но ще започна с сладък бургер. Никога досега не съм виждал нещо подобно. Това е оригинално. Харесва ми това. Добре, тези сладки елени ще дойдат след това. О, те също са много хубави. И накрая зимни корабийки от Елса. Прекрасно обичам Олаф. Просто искам да го опитам възможно най-скоро. Вкусно. Изключително е вкусно. Не мога да спра. Елза, това беше невероятно. Момчета, този път очевидно спечели. Елза! О, да, знаех го. Спре. Готови ли сте за Можеш ли да следваща? седнеш? Направи ми коктейл. Искам да пия. Готови сме. Няма проблем. Интересно. Аз знам само една рецепта. Това ще бъде много шоколадов коктейл. Първо ще взема шоколадов сладолед и ще го сложа в блендера. Следва шоколадите. Не обикновени, а въздушни. И трябва да налееш мляко върху всичко това. Но само мляко не е достатъчно. Струва си да добавите малко какао. Ура! Отворих го. Сега ще добавя малко нутела. Само си представете колко шоколадов ще бъде този коктейл. Вкусно! Остава само да се смеси всичко добре. Добре. Виж това! Сега трябва да приготвя чашата. Ще намажа ръбовете и с шоколадов сироп и ще украся маршмелоу. Мисля, че Фиби ще бъде възхитена. Какъв аромат! И когато добавя още декорации, тя определено ще ми даде победата. За декорация използвам сметана, един шоколад KitKat и няколко бомбона Maltesers. Не е ли страхотно? Моят сериал, между другото. Знаеш ли какво? Това не ми е достатъчно. Малко повече орео и шоколадов сироп със сигурност няма да са излишни. Изглежда много апетитно. Определено бих го изпила сама. Да, съгласен съм. Това изглежда апетитно, но аз ще направя нещо в мой стил. Първо, ще налея боровинков сироп в чаша. След това трябва да го разнеса добре на дъното, след което ще използвам кисела течна близалка. Ще го използвам, за да нарисувам снежинки, които след това ще замразя. Те също ще станат ястие. По избор декорации за моята чаша. Не е ли това страхотна идея? Виж, нали е красиво? Сега сладолед. Разбира се. И той е син. Топлината трябва да се зареди в блендер. След това купчетата на пай трябва да бъдат изпратени на него. След това залейте всичко с мляко. И разбърквайте много добре. Благодаря. Въпреки това е червено. Нека пръснем в моята красива чаша. Нека исторски сърврет стана на стамен. Крем, фъч. Ще го направя. Имат и тайна съставка, а именно снежинки. Истински и много вкусни. Виж колко красиво е. Перфектно. Сега аз. Първо, имам нужда от кленов сироп. Хей, защо плюеш? Здрасти! Съжалявам, просто се забавлявах.
Добре, ще потопя чаша в После сиропа потопете го и в- шоколадови парченца. Основата на коктейла ми ще бъде също сладолед, само че ванилов. Сложи го в кредитор. Това добавя. Бъде ми към това. Всичко, което остава, е да се налее мляко върху всичко. Къде е млякото? Ето го. Сега мога да смесвам. Готови ли сте? Кучешката опашка трябва да се излее в чаша и да се украси. Разбира се, първото нещо за украсяване е със сметана. И тогава ще използвам течен шоколад. О, каква сладка снимка на мен и Свен! О, имам идея! За да направя течен шоколад, ще ми трябват огън и котле. Аз съм майстор в това нещо. Веднага правя студено огнище сега. Хайде! О, мога да го направя! Ура! Сега сложи шоколада в чайника и изчакай да се разтопи напълно. Странно. Здраве! Сега Шоколада мога в лодче. да грабна. Предположението с тези финсети. Огънят не е грешен. Полезни тук. Съжалявам. Ами, направих всичко това, за да извадя еленови рога от шоколад. Това е много готина украса за коктейл. Последния път. Разбира се. Поръсва. Наистина е по-светло и много по-апетитно по този начин. Може би е време да решим, чий коктейл е най-якият тук. Разбира се. Сигурен съм, че ще бъде моят. О, първо ще опитам този. Рогатият. Горната част е много хубава. Вкусно, но не е достатъчно. Трябва да разбера как коктейлът... Само опитване. Така че, Кожа. нека опитаме. Знаеш ли, очаквах повече. Наистина не харесвам бадеми. След това ще пробвам този студен коктейл от Елза. Не Ваната. разочарова. Пак ме избягва. И самия коктейл е много вкусен. Охлаждаме ли се? Остава само да опитаме шоколад. От Анна. Изглежда обещаващо. До сега ми харесва всичко. Ще го пробвам още. О, невероятно е. Мисля, че ще изпия този коктейл до край. Отдавна не съм пила нещо толкова вкусно. Толкова е добро. Знаех си. Анна, поздравления за победата. Беше много вкусно. Ура! Не напразно се стараех толкова. Момчета, спечелих спагети в третия рунд. Ще ми ги направите ли? Моля, лесно. Може да го направиш. Берт, трябва да се отървеш от купените спагети. Погледни За да го. си направите най-вкусните сами. О, Боже, За целта, първо трябва да умесите тестото. Кен, Тази единица, обработете я. Добавете брашно. Не? нуждаем се от кучето. Куклата е готова. Сега Искаш ли трябва да я покажем. Хайде, Да го нарежете разви на го. парче. И можем да спрем сега. Ново изработен нож от лед ще ти помогне. Това? Удобно. О, толкова е. Да. Готов. Сега трябва да го сложа в тенджера, за да го сваря. Тези пинсети ще ми помогнат да извадя спагетите, които вече са сготвени, и ще боядисам спагетите си в синьо. Красиво, нали? Да го сложим в чиния. Сякаш е снежинка. Сега нека сложим малко сирене. Разбира се, ще направя всичко в снежинка стил. После ще нарежа сиренето във форма на снежинка.
След това ще разпръсна парчето сирене върху моята паста. Според мен стана доста добре. Не е зле, нали? Но мисля, че ще използвам класическите спагети от магазина. Те трябва да се обръщат. Важно е да се задържат по-дълго, иначе ще бъдат твърде твърди. След това ще се използва месо. Ще направя кайма, от която ще продължа да правя кюфтета. Перфектна! Ето го и каймата! Сигурен съм, че моите кюфтета ще бъдат много вкусни. Благодаря, че Чувствам, гледахте. че са почти готови. Нека ги поставим на дъската. А сега да ги изпържим. Вероятно. Чувствам се сякаш почти са. О, да. Те са много добри и трудни. О, да. Какво правиш? Те са в горе щиган. Вземи тези пинсети. Да, това беше по-добре. Фреди, единственото, което остана, е да добавиш любимия на всички кетчуп и едно тръркане, клонче босилек. Ще бъда много по-изтънчен по този начин. Станаха класически спагети с кюфтета. Осно! Не искам да готвя същото като теб. Ще направя сладки спагети за Фиби. За да направя това, ще нарежа на тънки филийки цветните мармалади. Босно. О, вкусно! Точно така! Те ще изглеждат като нудли. И след това ще декорирам ястието си с плодови мармалади. И вместо кетчуп ще залея всичко с сироп. Според мен изглежда нереалистично яко. Фиби, остава ти да решиш кой е спечелил. Първо ще опитам спагетите във формата на снежинка от Елза. Трябва да призная, изглежда добре, но не е толкова вкусно. Да! След това ще опитам спагети с кюфтета на Кристоф. Това исках да направя. Много съм гладен. Вкусно! Браво! Нямам думи за това. Обожавам го! Наистина ми харесва. Ами, единственото останало е десертът от Анна. Спагети с мармалад. Също е много вкусно, а и идеята е интересна. Но днес Кристоф все още води. Много ми харесват неговите кюфтета с кетчуп.